15 години футбол и един матч в Агро, най-високото ниво. 2010-2011 800 лева, квартирата ни в Каварна струваше 400 лева и ни оставаха 400 лева за ядене, при положение, че тогава чакахме първото си дете. Аз си мисля, че за един успешен човек кариерно, до него седи една успешна жена. Тя поиска, беше бременна с първата дъщеря и поиска нещо сладко от магазина. Аз не бях взел заплата и почнах да си търся някъде по джобовете някакви стотинки забрани, за да купа една вафла хипер и не намерих. Тогава се чувствах с умен. Тя ме прегърна, каза, ще успееш, някой ден ще имаме, не се притеснявай, с теб съм. Това много ме мотивира. Защото виждам човека от срещата страна, влиза в положение и напротив мотивираме, не само да ме успокоим, и мотивира, някой ден ще имаш, това е много важно, някой ден ще имаме. Към днешна дата живеем много добре, но аз знам, че тя е била с мен и ме мотивира, когато не сме имали нищо. Разкажи ми малко повече за теб и ранните години, как се стигна до това да започнеш да се занимаваш с футбол? Както при много деца от моето поколение, 87-ми набор, 94-та година изиграх ключова роля, когато излизахме при нас на ЖК лагера на Цар Борис, на булеварда, когато биехме мексиканците, германците и така нататък. Излизахме на булеварда и виждахме ентусиазма, радостта в очите на хората в тия трудни времена. Тогава не сме осъзнали на 7 години, като сме били, че са трудни времена. И всъщност всеки от нас започна да търси топката и започнахме да правим мачове пред блок с правилата, които си бяха. Голи наоблечени, вратите бяха от камъни и така нататък. Тази страст се зароди тогава. При мен още 94-та и в последствие дядо ми и баща ми ме записаха, нали, първо в Славия, но там направих само 2 тренировки и после в Септември София, Долна Коньовица. Тоест това е причината ти да... Защото има много различни спортове с топка. Това е причината реално всъщност за да започнеш футбол, а не някакъв друг спорт, който... Поради простата причина, че ние дори и аз, най-вероятно и ти, като деца сме имали като спортисти страст към различни... То не е страст просто. Ти не осъзнаеш, просто отиваш, играеш с другите деца и няма значение от спорта, стига да си навън, стига да си с топката. Много по-различно е отколкото е сега, защото сега в днешно време може би поколението е такова, че всичко се дигитализира. Не търсиш толкова много играта навън с деца, ами по-скоро гледаш как да прекараш повече време на таблет, на компютър и така нататък. По-скоро въпросът ми, това е наистина причината реално, за да се хванеш с футбол, а не примерно някаква семейна черта или линия, която... Семейно го има. Баща ми е бил футболист също и после треньор по футбол. Но, нали, когато аз се записвах и започнах да играя, той всъщност не се занимаваше вече. Иначе той, разбира се, беше най-щастлив от това решение, което съм взел, може би едно от първите си решения. Но в 25-то в лагера пак, основното училище, имахме една учителка по физическо, Занева, още я помня. И тя ме пускаше тенис на маса турнир, баскетбол турнир, волейбол, не волейбол бях много зле, народна топка и футбол. И, нали, на повечето бях от най-добрите, но на футбола бях, нали, така откорях се от всички класове. И всъщност и тя изиграла роля в това мое решение, защото мотивацията на учителите, изобщо учителите са според мен хора, които могат да променят дори по-сериозно твоя път, негативно, положително и негативно, нали, отрицателно, зависи от учителя. Но зависи как ще ти повлияе. Да. В случая така, че има и там някакъв допир с Занева, който също ми е повлиял. Добре, колко време продължава, понеже знам вече, че от доста време не го практикуваш, колко време продължава? Разкажи ми този период, футболен период, в който ти спортуваш, най-вероятно се занимаваш с някакви други неща. Разкажи ми за него, много ми е интересно да науча повече. 4-ти клас започнах да се занимавам вече, нали, в школата на Септември. Нали, 2-ти пробвах със Славия, не стана там, 3-ти сигурно съм го изпуснал, проспал. 4-ти клас в Септември София. Страхотна школа беше тогава. Ивелин Попов, Попито беше в отбора, Гошо Божилов, все така големи футболисти бяхме в отбора. Нали,
те бяха големи футболисти, аз не бях толкова голям да е ясно, нали? И много други таланти, нали, които после се присъединиха в отбора. Пътя е такъв, че имаш режим. Имаш режим. Ти знаеш, че сутрин отиваш на училище, след това си на тренировка, имаш време да обядваш и да си починеш и после пак си на тренировка и това ти е ежедневието. При мен разликата беше, че от втори клас се наложи, освен това, баща ми каза, ако искаш джобни, нали? Това бяха 20 стотинки на ден, бяха джобните. И за да ти дам джобни, защото първи бяхме с сандвичи, първи клас, втори клас, ако искаш джобни, трябва да си ги заработваш. Имахме Сергия на Красна поляна и там почнах да работя. Преди училище, след втората тренировка и той ти става един режим, една рутина, която придобиваш още от много малък. И тя мисля, че е много важна тази рутина. То училището затова е направено не е с свободно работно време или хоум офис, нали, както сега е модерно за работата, а си има определена структура, в която ти трябва да се съобразяваш с нея. Програмата следва, трябва да си напишеш домашните и така нататък. Това възпитава. И всъщност спорта дава още по-голяма дисциплина, защото ти не можеш да отидеш на тренировка по-късно. Не можеш да не се изкъпеш след тренировка. Не можеш да не се храниш след тренировка. Това е задължително. Ти няма да си пълноценна на следващата тренировка. Вероятно и ти ги знаеш тия работи. Така че това е според мен най-ценното, което има в футбола. Иначе футбола при мен беше чак до 23 годишна възраст, 2011. И тогава, нали, беше вече преломен момент за мен. Дисциплината ли е основното нещо, което ти е дал спорта? На какво те научи? И всъщност ти спомена и това, че се е налагал да работиш паралелно с това, че си имал с длъжността ти като ученик. Да. На какво те научи това време? На много неща, защото имаше и много неприятни неща, имаше и хубави неща. Неприятните неща учат също. Едно от тях е, че най-добрият ми приятел почина, докато играхме заедно в футбол. Разболя се от тежка болест. И това ти повлиява ти в живота по някакъв начин. Осмисляш някои неща, тогава си на 17-18 години, нали? И се приема малко по-трудно. То едва ли има и лесно приемане. А другото е многото контузии. Аз имам чупена капачка на лявото коляно, късани връзки, разтягани връзки, ахилеси, чупене на двете ръце едновременно, едната по-отделно, другата по-отделно, пукната глава, пукната вежда, изкривен канал в носа, всичко това от футбола. Но това са трудности и болки, които ти преодоляваш. Нали? Това вече не е дисциплина, това е калява характера. Минаваш контузията, ставаш и се изправяш. Значи падането в футбол е много често, не падането в мачовете, защото никой не може печелиш винаги. Дори големите отбори не печелят винаги. Но поне това съм научил, че ще има контузии и важното се изправиш. Също и в бизнеса. В последствие знам, ще има падане, но ставане. В смисъл падането е свързано с ставане, няма друго нещо. В смисъл няма след падането друг вариант, освен да се изправиш. Не е важно колко пъти ще паднеш, важното е да продължиш. Точно така. Клиширано е, но е много вярно. Защото ако се откажеш от първия път, никой повече няма да пробваш и оставаш на нивото, на което си. Добре, какво стана, за да спреш да играеш футбол в такъв случай? Понеже повечето... Искам да дадем пример от една страна да дадем пример на децата, които всъщност се занимават с спорт. Защото има прекалено много неща, които да те разфокусират в днешно време. Преди не е било такова време, в което ти да мислиш за компютри, да мислиш за дигиталната среда, да мислиш за социалните мрежи, понеже те са, може би, инструментът, който ни взима най-много от времето в момента. Какво те накара да спреш и какво би казал всъщност на поколението, на днешното поколение, което иска да се занимава с спорт и иска да успее всъщност? На какво да наблегнат? Първо, края на света не идва с това дали ще спреш с футбол или с баскетбола, или с волейбол, или с някакъв друг спорт. Вярно е, примера при мен е 15 години футбол и един матч в А-група. Нали, най-високото ниво в България е А-група, един матч.
В смисъл, това е голям провал. Вярно, имам там 70-80 мача в Б група, стотина в В и така нататък, но А група е било винаги целта. Няма нищо страшно човек да взима крайни решения, които да се изкара от комфортната среда. Ти можеш да играеш футбол и до 35 години, да се чувстваш добре, да си ходиш на подготовки, да изкарваш, мислейки, че изкарваш много пари, но какво следва след това? Той живота не спира до 35, нали? След това, или 32, когато се откажеш. След това продължава. Какви са перспективите? Какво правиш за тия перспективи? Защото нито в треньорската професия не е много благодатно в България, нито в мениджърската. Нали, малко са менеджерите, които са успяли да пробият, както и треньорите. Така че е много важно какво ще правиш след това. И няма нищо лошо ти да се откажеш в по-рана възраст. Осъзнаваш, че нямаш перспективата, осъзнаваш, че нямаш път и се преквалифицираш. Тук по-важното нещо да отбележим, само извинявай, че те прекъсваме, че не е лошо ти да промениш посоката и да се откажеш, ако виждаш, че нещо не е наред. Ако имаш токсична среда, токсична ситуация, дори в бизнеса, ако работиш с токсични хора, не е лошо ти да кажеш, окей, не гледаме в една посока, не гледам в една посока със спорта в случая и променяш посоката. Да, така е. Тук се бърка това, според мен е една тънка граница, хората бъркат малко възприятието, защото в спорта ни казват, имаш още 5 обиколки, имаш още 100 спринта, трябва да ги направиш и никога не се отказваш. И когато кажеш, примерно, пред приятели, отказвам се от футбола, повечето хора си мислят, че ти се отказваш от нещо, защото нямаш волята. Всъщност, напротив, това е по-голямата воля, ти да направиш тази крачка. И тук се бърка малко възприятието на първо време. А кой помага, и тук вече връзката с този въпрос, кой е бил преломният момент, всъщност един откровен човек трябва да има до теб. Кой беше този човек? При мен беше и е съпругата ми. Тя беше първият човек, който ми каза, според мен ти имаш повече потенциал в главата, отколкото в краката. И всъщност това, като го чуеш, много боли, защото нали, съзнателно ти никога не си подсъзнателно не си очаквал някой да ти го каже, защото всички около те са казали, браво, много добър матч. Но то е едно зранце от всичко. Един добър матч, обаче ти за да стигнеш към една цел, примерно да играеш нагоре в чужбина, трябва да направиш редица добри мачове. До определена възраст, за да може да те забележат, има много критерии. Сега статистически, ако го изкарам и мога да го изчисля, ще знам горе-долу до колко години трябва да си направил нещо, за да станеш. Има някакви изключения, но те са 1 на 1 милион. Mm-hmm. И всъщност съпругата тогава беше и е все още откровена с мен във всяко отношение. И това те слага на място. В смисъл, разбира се, първосигнално човек винаги влиза в отбранителен режим. Казва, не е така, нали, аз това, аз онова. Нали, аз не обичам да си изразявам веднага, искам малко да помисля. И като помислих, си казах, окей, аз съм на 23-4 години и имам един матч в А група и игра за 800 лева на месец в каварна играх тогава. За това време, в което си играл, 2000 и коя година е било? 2011. 2011. 800 лева, колко пари са били всъщност? 2010-2011, 800 лева, как да кажа, квартирата ни в каварна струваше 400 лева и ми оставаха 400 лева за ядене. Да кажем, сега биха били 6-700 лева. Тоест изобщо не е много. Не много, при положение, че тогава чакахме първото си дете, голямата ни дъщеря, в друг град сме и ние нямаме събрани пари. В смисъл, нямаме 1 лев настрани и парите, които влизат месец за месец, това са парите. И за мен най-важно е първо си плащам квартирата, плащам каквото имам като задължение и каквото остане за нас. И това ме докарвало в много неприятни ситуации, като бъдещ баща, като мъж, в които съм се чувствал провален, буквално провален в това ми ампула. В мъжкия смисъл на думата. В мъжкия смисъл на думата. Добре, водило ли е този проблем, финансовия проблем всъщност, до скандали с приятелката ти? Питам те, защото най-честия проблем в семейната среда, т.е. в семейството, са проблемите с финансите. И може би една голяма част от разделата между хората е финансовия проблем.
И как успяхте всъщност, може би това, че си спрял с футбола, но как успяхте да решите този проблем, да преодолеете това нещо? Преодоляването с много бачкане, както по-късно в подкаста ще се разбере, но съпругата ми, нали, не приятелката, съпругата Тя ми... тогава ти е била приятелка. приятелка, Аз затова така казах. исторически Да. правилно. Добре. Нали, да не се Да, разбере да. двусмислено, че после ще имам проблем с съпругата си. Нали, майтапа на страна. Тогава как се преодолява? Той преодоляването, нали, между двойките, това е много голям тест. Първо. Аз си мисля, че за един успешен спортист или успешен човек кариерно, половинката до него седи една успешна жена. Нали, това пак е клиширано, но е много вярно. И дори ако правил съм такива исторически анализи на успешни спортисти, бизнесмени, сега, нали, то зависи от културата, защото в Щатите културата е малко по-различна, но по-големия процент са с половинки от дълги години, в смисъл дълги връзки. Вярно, на някои години на някой прещрака нещо и се променя, но в тежките моменти, когато някой е до теб, това е много важен сигнал за мен, защото ние буквално нямахме нищо. Преди малко тръгнах да казвам ситуация, в която тя поиска, беше, пак казвам, бременна с първата дъщеря и поиска да купа нещо сладко от магазина. Аз не бях взел заплата и я чакахме на следващия ден, разбира се, получихме на последващия сигурно. И почнах да си търся някъде по гардероба в джобовете някакви стотинки забрани, за да купа една вафла Хипер. Беше 20-25 стотинки, още помня. Защото беше най-голямата вафла за цената си. За да я купя и не намерих. Тогава се чувствах сумен. И реакцията й не беше... нали, аз не бих възприел реакция от труда ти си загубеняк и тем подобни. Нали, това значи, че човекът до теб е коренно различен от моя мироглед специално. Напротив, тя ме прегърна, каза, ще успееш, някой ден ще имаме, не се притеснявай, с теб съм и така нататък. Това много ме мотивира. Защото виждам човека от срещата страна, че влиза в положение и напротив мотивираме, не само да ме успокоим, и мотивира, някой ден ще имаш, това е много важно, някой ден ще имаме. Сега, към днешна дата, живеем много добре, но аз знам, че тя е била с мен, когато и ме мотивира, когато не сме имали нищо. Когато не е било добре. Добре, тук една ситуация сега бих пресъздал. Също често срещам проблем. Ако ти си в позиция, в която изкарваш ти 800 лева, да кажем, жена ти, по това време приятелката ти, не е била бременна, но е изкарвала повече пари в теб. Това би ли те... В смисъл, какво можем да кажем на хората в подобна ситуация? Тоест, ако мъжа не взима толкова чисто като пари, колкото жена си, защото има много хора, които това би ги демотивирало, жената от другата страна пък би реагирала остро спрямо половинката си, как аз мога да взимам повече пари от теб. Това, според теб, как се постъпва в такава ситуация? От не мъжка гледна точка, ами от чисто семейна гледна точка, вие като едно цяло да преодолеете този проблем. Няма мъж, който да не го заболи, ако е изпадне в такава ситуация. Трябва да бъдем откровени, защото такъв ни е гена, такъв ни е така еволюцията. Нали? Мъжкарите и в животните е така, нали, вършат по-трудната работа. Това проблем ли е? Не мисля, че е проблем. Смисъл, няма как да го избегнем, ще го мислим. То е ясно, че ще го мислим. Но не трябва да създава чувството за малоценност, за недостатъчно съпричастност към семейния бюджет и така нататък. Може да се компенсира с хъс, който да подобри, нали, съответно финансовата част, може и да се компенсира с други съответно семейни задължения. Лично мен това не би ме наранило, но като цяло бих се чувствал добре аз да имам също добра роля. Не изцяло да съм в догонваща роля, но няма как да го преодолимо е за мен, но няма как да се примиря с това, просто такъв ми е характера. Да, просто по-скоро би те мотивирало. Да, по-скоро това е, може би,
нещото, което трябва да се отсее като есенция от това, което говорихме сега, защото окей, това е нещо моментно. Този момент е така, след 5 години може да е коренно различно и хората трябва да се подкрепят и може би това е едно от основните неща, че бизнеса и връзките помежду си са много свързани. Тоест, имам предвид, че самия бизнес е като една връзка. Това, което се замислям аз, че ако жената до теб инвестира в теб, не като финанси, като подкрепа, това нещо може да има много по-голяма стойност за теб, да те мотивира двойно повече и ти да преобърнеш посоката и позицията, в която си в момента, за да може да не се чувстваш ти демотивиран, защото най-вероятно действа отблъскващо, най-вероятно е нещо, което не е приятно за всеки един мъж, но това нещо е поправимо и си мисля, че това е посланието, което можем да дадем на хората. Да се мотивирате взаимно, това е много важно и аз съм го казал много пъти, всички успехи, които имам, всъщност са благодарение и на съпругата ми. Защото ако не съм имал тази подкрепа, това спокойствие, тази свобода, аз нямаше да мога да се реализирам. Успеха е общ. Mm-hmm. Нали, казвам успехите, но успеха е общ в случая. И аз никога не съм го крил. Защото ако те дърпа назад някой, ти колкото и да си вярваш и да искаш да успееш, той ще ти влияе, защото ти си в бизнес една част от деня, нали, 8, 12, 14 часа и после имаш толкова време и вкъщи. Нали. И всъщност, ако вкъщи е обратното, той на следващия ден ти влияе на бизнеса, на развитието и така нататък. Така че мотивацията е достатъчно голям успех и на другия. Така че може и ролята да е обратната. Mm-hmm. Но важно е, когато е обратно, независимо кой от коя страна е, то да се осъзнава и да се говори, да не се пести. Както аз сега не го пестия. Нали, аз не искам да кажа всичко направих сам, никой не ми помогна и така нататък. Всъщност тази нейна подкрепа е била много важна за мен. И не трябва да се пести, трябва да го знаят. Трябва да се знае, човека до теб трябва да го знае. Хората около теб трябва да го знаят. Защото това е много важно. Иначе от друга страна каза, той се оправя или тя се оправя, той само и харчи парите и така нататък, което не е комуникацията всъщност. Да. Добре. Какво става след прекъсването ти с футбола? Как реши да се занимаваш с бизнес и какво до момента, в който всъщност реши да се занимаваш с бизнес, има ли нещо друго, което се е налагало да правиш, за да вържете двата края като семейство, бъдещо? И защо всъщност се отказа? Да, то всъщност, точно това отказването беше един переломен момент. Пак в каварна смениха треньора, който така ме покани в отбора и докараха друг, който на фона на 800 лева заплата и 400 лева на наем, който плащах за квартира, дойде и каза, за да имаш повече игрово време, трябва половината заплата оставаш. И то всъщност половината е всичко, защото половината от те отидат за квартира. При ситуация, в която ровех за стотинки да купиме вафли, директно му казах, без да се замислям, току-що реших да се спра с футбол, отказвам се. С Цонко, кмета на каварна, много готин човек, няма нищо общо с тази ситуация. Той. Звънах му, казах му, че зимата искам да прекратя договора. Той каза, няма проблем, моето момче. Каквото си решил, това обясних му, че не искам да се занимавам. Не съм влизал в детайли, не исках да създавам интриги. Той после си усетил работите и си е взел мерки, така разбрах. Отидох в Академик София. Играхме 6 месеца за без пари при бат Сашо Борисов. Много уважавам този човек, поздрави, жив и здрав да е. Той няма никаква вина, президента не ни плати нищо, избега фалира клуба, за да не платят нищо. И тогава беше момента, в който вече дължахме сигурно 5-6 хиляди лева. Имахме дъщеря, малка, но тя е голямата ни вече. И тогава вече няма на къде. В смисъл, футбола не изкарвам пари вече. Нали? Няма пари от него и трябва да намеря и да направя нещо.
И всъщност най-бързата реакция беше, прибрахме се в Свиленград, има къде да, при съпругата ми, има къде да спим, има какво да се яде, но все пак имах задължение и съм баща и имам дъщеря. И тогава, понеже в Свиленград се очаква винаги, заради геолокацията, трета най-голяма граница в света и най-голямата в Европа, Капитан Андреево, да стана митничар или граничен полицай, но за тази дейност ти трябва да си платиш. Не става много си добър, минал всички тестове. Това са, нали, приказката на пепеляшка преди 12 часа, както обичам да казвам и да сравнявам. От футбол, граничен полицай. Да. И някак си, нали, това не беше моето. В смисъл, не си представях да седя някъде, да дебна да изкарам 3 евро днес, рушвет или нещо подобно и така. Всички знаем тия работи. Не са митове. Нали, не са в мащаба, който е бил 90-те години, но, нали, пак ги има тия работи до някаква степен. И всъщност тогава просто разбрах, че, нали, общ работник в Свиленград даха 20 лева. Не, че е малко, като нямаш нищо, даже е много. И 25 стотинки са много, както разбрахме. Но намерих покрай това, че Свиленград е на 5 км от Турция, на 10 от Гърция. В Гърция е едно село, там за общ работник да берат чесън. Нали, той има чесън, тикви и тем подобни, нали, но на чесъна даваха 35 евро на ден. Отидох до това село, включих колата, заредих за 10 лева нафта, свалих прозорците, изключих светлини, климатик абсурд, за да харчи по-малко. Стигнах до това село, там на един площад в 5:30 сутринта. Спираш на площада, нали, и се навеждате в един кръг, около 200 човека. И така, 2-3, един срещу друг. И влизат няколко коли и почват да обикалят кръга. Това са фермерите. Фермер е качен на пикапа отзад, го кара някой работник отпред и кара много бавно с 5-10 км и се избира. Този, който избере, се качва в пикап при него. Този. Тоест на избирателен принцип. Избирателен. И аз ги гледам тези до мен, мина един фермер, не ме избра, мина втори, не ме избра и има още 15 коли. Какви са били условията? Освен, нали, вероятно да изглеждаш добре, да си строен, да можеш да... Точно това ще я кажа. Другите се пъчат така, нали, стягат се свежи. Аз, нали, съм си заставал нормално. И по едно време аз малко така, нали, застанах по-убедителна поза, минах малко по-напред, да не съм по-отзад. И явно ме избраха не заради убедителната поза, заради това, че се откорях аз бях единствения, нали, с бяла кожа. Нищо против ромите, нали, но целият площад беше с роми. И ме избраха и цял ден от 5:30-6 на полето до 3-4 след обяд. Това е най-тежкият труд, който съм извършил в живота си. Наистина е много тежко. Едва ми издържах. 3 дена подред седя, спа в колата вечерта, за да преста първи ден се връщам до Свиленград да не харча по 10 лева на ден. И така 3 дена по 30 евро, защото ми взеха 5 евро комисионно. Това не го знаех тогава. От 35 ми взимат 5 евро комисионно. Това е като посредничеството, нали? Но на такова ниво. И с 90 евро се прибирам, плащам ток, купувам на детето памперси, това онова и сме добре. После пак и така се повтаряше известно време. Колко време издържа? И по-скоро това ли е... В смисъл, да, колко време издържа е единия въпрос, но това ли е работата, физическата работа, която ти даде дисциплината и по-скоро да работиш здраво върху нещата, които искаш да постигнеш. Защото тогава целта ти е била да върнете абсолютно всички финансови заеми, там проблеми, които сте имали с финансите. И мотивацията ти всъщност е дошла провокирана от това, че да подобриш финансовия статус. Но те учи на дисциплина, здраво бачкане. Това още от футбола е дошло при теб. Но колко време всъщност успя да издържиш? Понеже знам, че е доста, както ти сам каза, е доста... Мисля, че това не ме мотивира. До ден днешен ми е един такъв като кацнало ангелче на рамото, което ми казва винаги, припомняй си какво е било. Не се самозабравяй. Не се самозабравяй, когато трябва да говориш с някой. Не се самозабравяй, когато трябва да дадеш нещо. Нали, една много хубава реч на Дензел Вашингтон.
преди 7-8 години, в която казва не е важно колко имаш, а колко даваш. И всъщност някой може да има малко да дава нещо, което е по-значимо от това, което друг ще даде, макар че да има много. И точно това ме кара да си го припомням, защото когато ми е много трудно в офиса, когато вече отивам към 12-13 час и няма как да няма всичко да е идеално. Има моменти, в които има нерви и така нататък. Тогава си припомням, окей, има нерви, но аз съм в офиса, в 50 човека работят в компаниите, които управлявам. Имаме нещо изградено, живеем добре. Нали, върни се 10-12 години назад и си спомни как лягаш на камиона, на пикапа, вече със сетни сили в 5-6 следобед и си брал чесън и ръцете ти треперят и краката и чакаш 30 евро. Има хора, които им се случва и трябва да съм благодарен, нали, че не ми се случва пак. То нали знаеш, че аз съм на мнение, че ако пачкаш здраво, ще имаш повече късмет от другите. В смисъл, че не може ти да разчиташ на късмета и просто да кажеш, нямах късмет. Не е така. Ще опитваш днес, опитваш утре, опитваш след един месец, опитваш след два. Все някога ще се случи. Ако не опитваш, може би няма да се случи и тогава ще си кажеш, не е било писано в общи линии. Как се стигна до SEO-то като цяло? В смисъл, как реши футболист тогава си бил на 23-4, за българския футбол това е било все още в долната граница, т.е. все още си бил проспериращ футболист, записал си мач в А група, да, после е имал крачка назад. Биха ни 5 на 0. Няма значение, да. Как реши точно SEO? Всичко започна с една идея за онлайн магазин, никога не правете, нали, това към всички, които ще слушат бизнес с приятели, които сядате на една маса и си казвате, аз чух за нещо, ти можеш ли това? И при нас така случай, той каза, мога, при третия това, при четвъртия това и накрая фалирахме след 6 месеца, то още пари задължахме. Но тогава моята роля беше да администрирам уебсайт, OpenCart и да качвам продукти. Аз влизах в другите сайтове, взимах описанията, нали, грешно знам, теглих изображенията, качвах ги и от 3 продукта на ден бях стигнал до перформанс 150 на ден. И бях голяма машина. Тогава сайта наеха Борислав Арабчев, който всъщност трябваше да го оптимизира. И аз не знаех какво е това и кой ще се разправя с него, кой ще говори с него, аз. Защото аз съм познал сайта най-добре. И бобката в едно заведение в Пловдив дойде почти 2 метра човек, висок, с очилца, сяда едно лаптопче, вика, мале, той е компютърен гений. Точно като по филмите. И почна да пише. И гледам, не си гледа пръстите. Пише, гледа. Показва ми някакви графики, вика, тук така ще направим Google, това, онова. Викам, супер. Колко пари на месец? 150 лева. Добре. И започна и наистина сайта даже аутранкваше някои големи играчи в Amazon в съответната локация, за съответния сегмент продукти. И викам, да, то се случва, много интересно. И го питах, Боби, може ли малко така да ми дадеш да чета, да гледам? И Бобката е супер добър човек. Той към днешна дата е шерхолдър в Серпакт, както и Дидо Григоров, но Боби специално тогава беше първият човек, който ме отвори за това нещо. Не ми спести, каза ми, Ники, тук това може да четеш, гледай там. Винаги ми отговарял на въпроси, като си имал такива. И това ме запали в периода 2012 и 2013 даже, и 13 по-скоро, да започна да чета повече, защото допреди това администрирах сайт. Нищо не съм чел. И от 13 така по-сериозно почнах да чета. И всъщност 14-та година, на 7 януари, няма да го забравя, седиме си в хола в къщи с съпругата, приятеля и на сестра й. И всъщност се ударих по челото и казах, маля, ние живеем в Свиленград, няма един сайт, който да свързва бизнесите в Турция, Одрин, Ористяда, най-близкия голям град, и Александрополи, и Свиленград, на 3 езика, плюс английски универсален 4. И тогава пак с Боби, как сайт се прави, тогава се запознах с едни колеги от Варна, от Добрич. Те помогнаха за сайта, направихме сайт, взехме 500 лева назаем, нямах
още толкова пари от администрирането. Почнах да администрирам в web обяви. Може ли да качиш продукти? Аз бързо качвам продукти и изкарвах 20 лева на ден си ги правях, което не беше лошо. 30 понякога, 40, зависи от деня. За това време са си били окей. За това време е било стабилно. Стабилно, да можеш да преживяваш. В смисъл без нищо. Не можеш да идеш на почивка, не можеш да си обслужиш колата, как трябва да се обслужи и така нататък. Но виждах перспектива в това нещо и ми харесваше. Забуксуваше работата с това да стана полицай или граничен или някакъв друг. И всъщност 2014 направих тази директория, Info4Track още го има сайта. И започнах буквално да ходя от обект на обект в Свиленград и да питам този хотел, искате ли реклама на 3 езика, ще ви направим Google Maps в цената, пускаме в сайта. То е единствения сайт за обяви. Някой ако търси в Турция нещо свързано, примерно ресторанти в Свиленград, той се показва първи. То е много лесно, защото няма конкуренция. Правилен превод се показва. И всъщност по този начин хванахме 10 на 15 обекта буквално за 2 месеца. Реално аз направих recurring revenue и то цените бяха 20 лева на месец или 200 на година, 50 на месец или 500. В момента активен ли е? Активен е, да, но няма реклама. В смисъл ти каза, че е активен, но с действащи клиенти или не? Не. Няма действащи клиенти. Допреди 2 години имаш. Но тогава го спрях заради COVID, локалният бизнес съответно спря да работи. Аз им казах на всички, остават ви обявите, така няма да плащате нищо. Да, понеже знам, че този модел в Щатите също е много популярен. Даже знам, че има рекламна агенция българска, която оперира долу-горе на този модел. Да. Доста голяма. Добре, имал ли си някога съмнение, че SEO-то не е твоето нещо? Хората много често изпадат в ситуация, в която се съмняват в себе си, първо. Съмняват се, че те са квалифицирани да извършват дадена дейност. И може би тук едно от ключовите неща е, че ти гледаш много short term, много в краткосрочен план картинката и за да видиш реално пътя, по който се извървява, може би наистина трябва да аутзумнеш леко, т.е. да отдалечиш обсега и таймлайна, който гледаш. Имал ли си такива съмнения, които си казвал, това, с което съм решил да се занимавам, това, което съм започнал, може би не е моето нещо? Точно тогава, когато направихме тази директория, в даден момент генерирах 1000 лева на месец пасивен доход. Но изкочи момента, в който ме пита един от рекламиращите се. Ходих и в Турция, там хванахме 2-3 обекта, даже някой платиха на куп $1000 за година. Става много хубаво, защото съответно събрах някой лев странично. И тогава един от хотелите в Свиленград ме пита, не може ли да направите сайт? И аз казах, значи може да правим и сайтове. Как не съм се сетил? Аз вече ги познавам. Всеки месец отивам с колата, издавам им фактура с касов бон, те си плащат. И почнах да им предлагам и сайтове. А сайтове, един от рекламиращите се в сайта, се оказа един англичанин, който прави сайтове в Свиленград и живее Свиленград е съпругата. Англичанин, живеещ в Свиленград, който прави сайтове и се рекламираш. Обаче нямаше никой интерес, защото реално хората, които искат да се направят сайтове, не търсят в Google. А това са бизнесмени, които има ресторант, хотел, той няма време за това нещо. И аз му казах, колко пари взимаш за един сайт да направиш за хотел? Веднага отидох при него, след като ме пита клиента. Той каза, 200-300 лева, нещо такова. И аз отивам при клиента и му казвам, направих една оферта веднага, 800 лева за сайт, нали? Аз слагам, разбира се, менеджмент, хостинг, домейн, той каза за сайт само и ми оставаха 300 лева чисто на мен. Нали? 300-400, горе-долу, по-равно. Но аз питам той колко взима. Така, отивам при клиента, предлагам оферта, той казва, окей, правим сайт. Отивам при англичанина и почваме да правим сайт. Даниел. Направихме 10 на сайта с него в Свиленград и хубави сайтове, наистина хубави сайтове. Тогава дойде вече нуждата, Боби Арабчев, това вече 2015-та, 2014-та към края, защото доста бързо се развиха нещата. Буквално за 6 месеца аз вече имах и някой лев настрани и съответно recurring revenue и сайтове правихме. И направих един сайт, който се казваше Valentin for You, на името на голямата ми дъщеря. Грешка, аз домейна съм купил за 20 години
Просто пише историята в HTML, нали, че това е името на дъщеря ми, че това е първият домен и така нататък. Порасне, знае, че има сайт за нея. Да, да. И всъщност така се казваше фирмата и предлагахме апликации, че правим всичко, което видях, че може да се прави в веб. Аз го сложих, че го правим и казах, супер, аз ще мога да преподавам. Обаче не е ефективно. В смисъл, аз разбрах, че не разбирам от апликации, не разбирам от миграции, защото вече познах някои фирми за девелопмент, както казах, от Добрич, дет ни правиха сайта. И те направиха някой друг сайт в Свиленград. И оттам започнах, дойде момента, в който тези от Добрич ми пратиха един клиент. Казаха, Ники, Боби не може да го поеме, може ли да поемеш един клиент за SEO? И аз, нали, бях чел така, покрай този Info4 Tracker бях много добре класирал сайта, макар че не е имал конкуренция, но това ме е мотивирало. Аз много не съм осъзнавал, сега ако ме пита някой, нали, ще каже, толкова има да го... Ще седна за един час, ще му разпиша плана и някой трябва да го изработи просто и готово. Но тогава, нали, съм отделял месеци. Преписахме от библиотека книги и тем подобни. Но сега те ми дават един клиент. И този клиент пазарим се и той казва 100 лева на месец бюджет. Аз супер доволен 2015, почваме 100 лева на месец бюджет. После тези същите колеги от Виктор и Стефан от Висте ми казват още един клиент, 50 лева на месец, 100 лева на месец, 150 на месец и аз супер щастлив. Почна recurring revenue-то, в рекламата е 20 лева на месец. В SEO-то е 100, 150 и почва да ме кефи. Освен, че ме кефи, не заради финансовото, ме мотивира това, че виждам как трафика му расте и на човека почва да му се дигат поръчките. И 2016 година отивам на SEO конференцията и вече ще натрупам повече знания. Отивам там, слушам Васко Тошков, Боби Арабчев, Дидо Григоров. Все големи имена за... Да, големи имена и си записвам и си казвам, Иво Илиев беше там, той не говори за SEO, нали, но също. Нали, хора в различния бранш, в различни сфери, но от SEO-то, нали, тези, които споменах. И си записвам и чета. И после, нали, осмислям това, което казват и викам, мале, те са много умни. Аз много съм изостанал. Те знаят много повече от мен. И аз, понеже тогава си работех 10-12 часа на ден, викам, дигам часовете и влизам в 6 в офиса. Никакъв спорт, аз много напълнях тогава. 25 кг бях нагоре от сега. И 14-15 часа на ден в офиса. Четене, учене и така нататък. Следващата година предложих аз лекция за 2017 за изданието и ме приеха и бях първи лектор на същата конференция. Стигал ли си до бърнаута? Да, през 2020, когато бях лаком. Как успя да излезеш от ситуацията и какво е... Има ли формула? То не е формула. Има ли момент, в който ти усещаш, че стигаш до бърнаута и просто си казваш, окей, трябва да върна малко назад, защото не отиваме на добре. И последващ въпрос, какво се случи като бърнаут? Така или иначе работех по много. И понеже все повече клиенти, вече с 2017 все пак го имаше, все повече клиенти, нали, ребрандирахме, станахме все пак, все повече клиенти идваха и, нали, ходих в щатите, се учи и тъна, и нивото ми се дигаше. Но повечето клиенти създаваха и повече контакти. И някои от клиентите почнаха да ми предлагат бизнес. Един от тях ми предложи много мащабен бизнес в електронната търговия. Това 2018 или 2019. И аз приех, станах съдружник, но отговорността беше много голяма. Да създадеш голям онлайн магазин в голям сектор, където трябва да занимаваш с много различни неща, кол-центрове, support, development, продукти, product owner и доставки, ERP-та. Ти си бил човек бизнес. Да. Всъщност в частта на производството на тия работи. Нали, иначе партньора беше всъщност човека, който е големия мотиватор, който също много ме научил на много неща в живота. И до ден днешен продължава. Много успешен човек. Тогава обаче тези 14 часа станаха 18-20 часа на ден. И това в продължение на 4 месеца. И аз вече имах и втора дъщеря. Беше се родила Никол. И всъщност имах 2 деца, които аз вечер се прибирах в 12-1. Те спят. И в 4 часа ставах да ходя на работа. Или се прибирах в 11, поне съпругата ми да хвана за половин час.
и в 3 часа тръгвах. И реално това се повтори 20 часа близо работен ден, 4 месеца. И аз буквално за 4 месеца не помня какво се е случило. В смисъл, дори не помнех какво съм правил тия 4 месеца. И един ден седиме, имах вечерта се прибирам по-рано, защото просто вече в офиса не знаех какво правя. Нямах представа къде съм, какво правя и за какво го правя. И буквално си в дезориентиран. Изгубил си мотивацията или просто ориентацията? Ориентацията. А какво те мотивираше да го правиш в продължение на 4 месеца? Ами аз никога не искам да се отказвам. Не искам да съм поел ангажимент и да го оставя. Поел ли съм ангажимент към някой, искам да го свърша. Ако трябва, кръв ще имам по ръцете, но ще го свърша. Каза кръв, това, нали, аз как съм се спирал от бърнаута, бяхме в Лондон, бяхме заминали вече и живеехме в апартамент, който всъщност приятелката ми живее там от 8 години. И отидох, преди да се изместя там, отидох за малко при нея, стоях месец и половина, нещо такова. И тя живееше в много готин апартамент, имаш гледка на цял Лондон на 13-я, 14-я етаж, в смисъл високо, готино. И това те мотивира, зарежете. Ти вечерта си инсомния, нямаш време за работа, нямаш време за почивка. Трябва да работиш, защото виждаш как това, което искаш да постигнеш, е пред очите ти буквално. И месец и половина, аз бях вече набрал някаква скорост, и месец и половина буквално си лягах в 4, ставах в 7, 4-7, докато в един момент пиех и Red Bull, енергийни напитки и такива, докато в един момент просто една вечер почна ми тече кръв от носа, е така от нищото. И си казах, окей, не е окей, всъщност. Трябва да върнеш една крачка назад. Започни да си почиваш повече. Тялото ти, ако ти не си обърнеш внимание на тялото, на здравето, може би то в някакъв момент ще ти го върне и ще трябва да погледнеш себе си пред това да работиш по 20 часа. И може би това беше моят момент, в който аз дръпнах ръчната спирачка и си казах, не всичко е на всяка цена. Така е. При мен този момент беше като се провях вечерта и всъщност съпругата си говорихме и аз рухнах, буквално рухнах. И хубавото нещо беше, че беше март месец и след седмица имаше SMX, конференция в Сан Хосе, Калифорния. И аз казах, купувам билет и отивам там, просто да се оттърся. Отивам за 2 седмици в щата, аз вече го бях правил. И отивам да уча това, което обичам. Аз обичам SEO-то. Аз не се виждах да ставам голям бизнесмен. Но тогава не го осъзнах. В смисъл, мотивацията трябва да успееш, да имаш. Отидох в щатите, Ери Кенг, човека, който след Боби Арабчев ми показа с 2 поредни стажа в Бостън. Те бяха с 500 човека SEO агенция. После ги закупиха Perficient Digital. Бях единствен човек, който притяха хора на стаж. Те друг не са пускали на стаж. Няма такава. Как стигна до там? В смисъл, как се стига да отидеш в Сан Диего, да си на стаж в много голяма, огромна агенция с 500 човека, при положение, че те нямат стажове? Всъщност първият път, като ти в щата, 2017, защото 2017 осъзнах, 2016 слушах, 2017 говорих на най-голямата българска конференция. Значи трябва да дигна нивото. 2017 отидох в щатите и бях на SMX. Аз много добре се подготвям, като ходя някъде. И това винаги ми е било така като практика. Де факто аз мисля как ще изглеждам, с кой ще говоря, а той за какво му се говори. И когато отивах в щатите, разбира се, такива незнайни войни като мен са много. Кои са знайните? Направих си списък, видях имената, видях интересите им, проследих и анализирах 1000 туита назад, които са правили. Какъв им е интереса, какво коментират, за какво мислят, в кои теми да не влизам с тях, в кои да влизам, а в тия, които ще влизам, уверен ли съм, за да минимизирам възможността да се представя лошо за някои теми. И всъщност така направих списък, кои хора мога да таргетирам, да говоря с тях и мисля, че ще са френдли. Правилната подготовка ли е половината път от това
То не е да успееш, ами да постигнеш това, което искаш. Подготовката е изключително важна. Тя е един път, после се прави и не се мисли какво се е направило. Имаше Това е много една, важно. имаше една поговорка, то не е поговорка, ми бях гледал едно интервю с Юсейн Болт, който беше казал, аз 4 години бягам на една писта, само за да бягам после 10 секунди на състезанието. Така да. А има хора, които след един месец се отказват. Добре, а как стигна до Италия и лекцията ти в университета? Много любопитно. Темата, за която сте си говорили, ти ще ми разкажеш малко повече, но как се стигна до това? Само да върнем предната част за Сан Хосе и за SMX. Добре. Там се запознах с Ерик, защото го усетих, че той е над 60, иска да предаде знанията си на такава възраст и е супер френдли, усмихнат човек. Седнах до него по време на лекцията, казах му един виц. Той го хареса, бях го научил на изуст вица. И оттам насетне той ме канеше на обяд с останалите и сядах на маса с лъвовете, с най-големите имена. Мери Хайнс, Глен Гейб, Ерик Енг, Марк Трапхейган и така нататък, Ранд Фишкин. Това са най-големите имена в SEO индустрията. И бях на място с тях. И те от любопитство се запознават с мен. Аз знам за кои теми да се включвам, като си говорят, защото знаех за всеки. Ти вече си ги проучил. Да. И всъщност така създах първия си контакт с тия хора. И после на Ерик продължихме да си пишем и 2018, преди да отида в Щатите, му казах, хей Ерик, аз съм много впечатлен от теб, което е факт. Той е гурото в SEO, той е първата книга за SEO, той е писал The Art of SEO, 600 страници, уникална книга. Е един от основоположниците на цялата индустрия, защото в Щатите. И всъщност тогава той каза, окей, заповядай. Нямаме такава услуга, никой не е влизал в компанията, външно лице, заповядай. Той е CEO на компанията и там се обучавах. Второто обучение, следващата година, 2019, беше с акредитация. Ме акредитираха за семантично и техническо SEO, като полагах изпити, като изпитите бяха кейстадите на решени проблемни проекти. Ти трябва да ги решиш с група от екип, който си избираш, да ги решиш заедно, но ти ръководиш екип. Екипа не е работил по този проект. Те са под NDA, да. И всъщност така решихме два проекта за семантично и за техническо SEO, а и имах среща с клиент с Apple и с Amazon, те им бяха клиенти. И имах среща с такива клиенти, което ми даде голяма увереност, защото аз ръководех срещата. Те ми дадоха тази възможност. Сега тя среща не е била някаква финансова, кой знае каква среща, била оперативна, но аз знаех аджендата и аз трябваше да я вода, което ми вдъхна доверие, защото говорих с такъв ранг клиенти. И сега на въпроса ти, нали, да го затворим него, постъпково, с изграждане на отношения с хората, така и те идват сега на нашата конференция. Аз ги познавам всичките. На есен на SERPConf ще идват тези имена. Те не искат пари, защото ме познават. Аз всяка година ходя в Щатите по 2-3 пъти и в Сан Диего долу, в Майами, в Бостън, в Ню Йорк. Обикалям го. И като съм там, във Вегас бях също, като съм там, нали, аз си комуникирам с тях. Аз винаги търся да работя с тях, да направя нещо, да е ползотворно, да ходя да снимам само по обектите. Оставам си един ден, но той е последния ден. Искам да свърша работата и накрая вече да се забавлявам един ден, да снимам някъде. И, така. И да се запознаеш с някакви хора. Да. Добре, нетворкинга. Това ли е... Има много конференции, има хора всъщност, които ходят по конференции. Аз винаги, когато съм ходил на конференция, съм търсил реално, може би, именно това, нетворкинга, защото нещата, които ти ще чуеш, факт, слушай какво се говори на самите теми, много са важни и полезни, но дори да не слушаш самата лекция, в повече случаи или има запис, или ако видиш темата, ако направиш някакъв ресърч, който може да отделиш време, може би има шанс да стигнеш до една част от това, за което се е говорил на конференцията, но в повечето случаи хората като че ли ги е страх да се запознават с други хора на тия конференции. Какво бихме им казали на тях, за да вземат максимума от конференцията? Вие организирате такава, съответно би било добре, ако можем да се обърнем към тия хора и да ги посъветваме нещо по някакъв начин.
Той повече става въпрос за стеснителните хора, но в дигиталната сфера изобщо, диджитал, ако трябва да кажем диджитал на всичко или Web 3, което идва, всъщност ние не можем да бъдем стеснителни, нямаме време да сме стеснителни. Времето за стеснителните замина. Стеснителните остават на нивото на GPT. Там остават. Трябва да създаваш контакти, длъжен си да го правиш, ако искаш да има ефект от това твое посещение. И ние точно за това на конференцията вечерта правим парти, нетворкинг, голям нетворкинг. Преди или след? След. В 7 часа ще имаме голямо парти, което ще е до 11, което ще бъде с музика и така нататък, готино, където ще има нетворкинг, действителен нетворкинг. И на самата конференция има такива зони, но допълнително стимулираме нетворкинга. Това парти го правим съвместно с Indeed, то е на Indeed Black Hat SEO партито и се обединихме тази година да го направим заедно с SERPConf. Макар че сме конкуренти, но се обединихме, защото осъзнахме, че това е най-доброто решение за двете конференции. Няма място за стеснителност. И тук въпроса, който пропуснахме, нали, ти го зададе, но аз върнах назад. Какво ме откара, нали, ме закара в Триест, в Италия. Точно тази общителност. Така се запознах с Николай Бакалов, който е част от Българската e-commerce асоциация. Той ме запозна с Жанет Найденова, която е председател на Българската e-commerce асоциация. Към момента аз съм част от борда на директорите в Българската e-commerce асоциация. Всъщност, управителният съвет по-точно, за да бъдем по-точни. Всъщност, запознанството ми с тях ме закара един ден в Стопанския факултет към Софийския университет, където пък се запознах с доцент доктор Тодор Ялонов, който е замдекан на Стопанския факултет. И всъщност с него си допаднахме много и по негова линия миналата есен той ме покани да преподавам, защото преподавам вече от 2-3 години в Стопански факултет на e-commerce лекции и така нататък, за SEO, разбира се, и кейс стадита с студентите, магистрите и така мисля, че добре се представям, поне нали, това е обратната връзка. И съответно той ме покани да бъда лектор в Токио, в Сока университет в Токио, нали, в Япония. И аз приех и миналия ноември бях там. И бях 10 на дена и преподавах. И тази година пък в Япония са останали с добра обратна връзка и са ме препоръчали сега в Триесте за един конкурс. Този конкурс всъщност ние знаехме, че ще го има. Той е международен европейски конкурс. По линия на това, че аз печелих миналата година друг конкурс, който пак благодарение на университета знаех за него, който се казва R1, млад учен, който е национален конкурс и няколко човека от България печелят и няколко десетки от целия Европейски съюз. Аз го спечелих и сега се вода млад учен в Стопански факултет. И правя първия си научна статия, която ще я публикувам в рамките на тази година, ще ми е основата за докторантурата. Къде могат да я видят хората? В научни журнали, зависи кой ще е публикува, нали? Като е готова, ще споделя. Добре. И всъщност, спечеляйки този конкурс, това ми дава възможността и имайки вече лекция международна преподаване в Сока университет, ми дава възможността и преподавайки в Софийския, да отидя, да кандидатствам на този конкурс европейски, който е по фонд иновации, Европейски фонд за иновации и трансграничния фонд за иновации, който е международен конкурс за Европейски съюз, който се явяват няколко десетки или стотици кандидата, някои са професори, доктори, преподаватели и се прави конкурс. И аз на този конкурс се пробвах, пуснах си документите, отговорих там на един тест, после правихме едно интервю и после финално интервю и накрая от всички там няколко... На финала бяхме 10 човека, аз бях с най-много точки и те нали ми плащат да ида в Триест, поемат ми и пътни, и хотел и така нататък. Аз не го направих за плащането всъщност, а го направих за това, че беше много яко това да преподавам на бъдещи предприемачи, за да ги мотивирам как те да направят следващата стъпка. Имах 3 лекции. Едната беше за отворена аудитория, всякакъв вид хора. Бяхме на един яхтен клуб, където преподавах на хора да ги мотивирам от бизнеса да направят следващата крачка. Другите бяха магистри студенти, магистри бакалаври.
И трите бяха колеги, професори, доктори, доценти и така нататък, които тях да ги мотивирам да излезат от амплоато си и от академичната дейност да влязат в предприемаческа. Като говорим за мотивацията към младите предприемачи, има ли няколко неща, които тоест можеш ли да кажеш няколко неща, които би дал като съвет на хората, които те първа, т.е. на младото поколение, което те първа започва да се занимава с това? Мога. Едно от нещата ще бъде, първото нещо е big fail. Трябва да се провали човек и то жестоко и не един-два пъти, нали, както чухме днес по-рано от подкаста. Аз се провалих 15 години в трениране, един мач в А-група. Фалит с първия бизнес, дължах пари, после брах чесън и така нататък. Трябва да се провали човек, че да стане. Така че не трябва да се плаши от провал човек. Колкото повече се проваля, толкова по-хубаво. Супер е. Аз от провалите уча най-много, от успехите много малко уча. Това е научно доказано, да, че ти като млад учен е научно доказано, че провалите изграждат не само характер, те изграждат и бизнес нюх, може би. То не е нюх дори, мислене, бизнес мислене. Да мислиш, да имаш правилна настройка към следващия. Просто ако не... Може би ако го нямаш, ако не успееш да изградиш това мислене, може би най-вероятно няма да се занимаваш повече с бизнес. Тоест, има един момент, една настройка, която ти или я имаш, или я нямаш. Ако нямаш правилната настройка, просто хващаш да правиш нещо друго. И може би там идва разликата между хората с успешни бизнеси и хората, които са опитали, ама не се е получило и са започнали да правят нещо друго. Така е. Втори съвет. Бъдете винаги честни. Винаги истината е най-добрият отговор. Винаги. В тежки ситуации, в трудни ситуации, в моменти, в които не знаеш как да постъпиш. Когато си раздвоен, просто използвай истината и винаги е по-доброто решение. Това е много важно. За мен трето правило е за младите: не правете бизнес с орда. Нали? Това е така нещо, което аз се старая да избягвам. Нали, някой да работи при вас, окей, което също дългосрочно няма да е положително. Но да не сте партньори. Да не сте партньори най-вече. И четвъртото нещо това е сентенция от Джак Ма, който казва, горе-долу около 30-40 и повече понякога, лято повече мога книги и слушам на месец. Той казва така: измисли го, направи го и не го мисли. Простичко е, но ако много мислиш какво си направил, ще си изгубиш времето да го развиеш, защото мислиш какво си направил. Не можеш да промениш това, което си направил. Нали? Арабите казват: никой не е толкова богат, че да си купи миналото. Така че има контекст. Тоест, старай се към прогреса, не към перфекционизъм. Да. До някъде. То има и нещо друго, че има, както ти каза, нали, никой не може да ти върне минало. Как го каза точно? Арабите? Арабите са казали, че никой не е толкова богат, че да си купи миналото. Именно. Има нещо друго, че съжалението остава в миналото. Надеждата остава в бъдещето, а това, което се случва сега в момента, е това, в което ти трябва реалността. Да мислиш как и по какъв начин да постъпиш в точния момент. Не да съжаляваш или да мислиш, утре какво... То е хубаво да имаш посока, но не и да овертинкваш, да мислиш прекалено много. Добре, последен въпрос от гостът ни от миналия път. Всъщност въпросът е от Маги Станчева. Един човек, който е повлиял на развитието ти и е спомогнал ти да си това, което си. Един. Аз вече споменах за съпругата ми, така че мисля, че това е достатъчно. Ще добавя като възпитание в много ранна детска възраст и белега, който имам от дядо си, който също ми е повлиял. И разбира се, хората около мен, но мисля, че за развитието ми така най-сериозен белег има съпругата ми в моето развитие и помощта му. Благодаря ти много, благодаря ти за времето. Много се радвам, че успяхме да запишем този подкаст.
Вярвам, че има много неща, които биха помогнали. Всеки би взел нещото, което би му помогнало. И ти пожелавам успех във всички неща, които те първа сте подготвили и започвате да създавате и да развивате. И аз ти благодаря, за мен беше удоволствие. Ще следим с интерес подкастите и съответно се надявам аудиторията да става все по-голяма и по-голяма. Мисля, че го заслужава текста и контекста, защото има смисъл в това, което правиш. Благодаря ти. Yes.